Обичате ли, когато се приберете в къщи, да ви очаква един ароматен облак от етерични масла? Аз обожавам. И затова искам да ви представя Милена. Тя е моя пътеводител в ароматерапията и днес ще ви говорим за етеричните масла и хидролатите на ошади. Хидролатите са Дестилирана вода от растителен происход, било то розова вода, лавандулова вода. В случая ти държиш равинцара, което е нещо доста екзотично за България, непознато. Идва от Мадагаскар, ти го познаваш отлично за имунна система и за белодробно здраве. Да, когато и се обадих и казах, че съм много болна, тя веднага ми изпрати хидролат от евкалипт, за да го пия с топла вода, и хидролат розмарин, за да си го слагам директно в носа. Искам да ви кажа, че тези хидролати могат да ви помогнат за подобряване състоянието на тялото, на духа и въобще да ви дадат един много хубав старт на деня. Нека сега да кажем проблем, който е валиден за всички хора. На всеки му се случва, като да речем простудните заболявания. Каква ароматерапия или пък какъв масаж с ароматни масла или пък какви хидролати хората трябва да пият, когато разберат, че започва да ги хваща грип, вирус или са настинали. Най-важното е превенция. Второто най-важно е реагираш веднага. Не отлагаш. Добре. Ако включиш дифузер или направиш инхалация с масла, метода на баба. Няма нужда да отидеш кърпата отгоре, топла вода, кипната, махната от котлона, 4-5 капки масло, покрито веднага от евкалипт, мащерка, балканска чубрица. А може ли да ги смеса всички? Може да смесим. Има, например, синергия пречистване. Отлична за целите. В нея има лимонова трева, карамфил, розмарин, мащерка. Като вдишаме етеричните масла, първото нещо, което се случва, е те започват да циркулират в носоглътката. Да, и ако гадния вирус е още гадния вирус е винаги първо там и там се размножава. Така че, защото е много благоприятна средата, влажна, топличка вътре в носоглътката. Ако успеем да пресечем там и да намалим товара, няма да се разгърне заболяването по начин, по който иначе би се разгърнал. Дифузията е най-лесното нещо, което може да направи всеки приятно, безопасно. И просто мирише божествено, разбирате ли? Наистина се усеща, че това са натурални, истински растения в къщата. Отново помирисвам любимия ми евкалипт. Любимия ти. Не обичам евкалипт. Защо? Има много ползи ми е медицински. Той е невероятен, обаче аромата, особено на този, който държиш синя дъвка, той е много силен. Много. А знаете ли защо маслата на ошади са толкова истински? Искам сега да разкажеш, че всъщност ошади предлага на пазара изключително чисти и висококачествени масла и много хора се бъркат и си купуват от аптеките едни, как да кажа, шано масла, които мислят за истински и си ги пускат, за да си правят вкъщи ароматерапия и да се лекуват. Не. Винаги трябва да потърсите мнението на специалист като Милена, за да ви препоръча типа масло, което е подходящо за вас, за конкретния ви проблем, който имате, и винаги се доверявайте на първокласните качествени масла, защото може да се създадете огромни проблеми. Нали? Може, така? да. Какво може да се случи? Най-често ми звънят и казват, дифузирам и ме боли главата. От истински етерични масла глава не боли. Боли от синтетика, която много често се добавя в по-евтините продукти. Доста често има синтетично. А защо го правят? Да има по-голямо количество? По-голяма печалба. И да го продадат? По-голяма печалба. Бизнес. Да, ясно. Качествените масла са изцяло напълно само от растителен происход. Извличат се в общия случай чрез дестилация и няма нищо добавено. Чисто етерично масло. Точно такива, каквито са на ошади. Добре, Милена, ти ми изпрати хидролат от розмарин. Беше много болна. Да. Имах, не човешка хрема. Жълтия супол ме беше хванал тук за двата синуса и беше трагедия. И тя си говорим и казвам, че съм така. И тя казва, овена, ти изпращам хидролат от розмарин. По една капка в ноздра и така на всеки час-два. Усещането е... Да, то освен всичко друго те много стимулира, но много добре действа отново, той от носа попада в носоглътката. На мен, например, ми щипе и за някакви секунди е неприятно чувството. При по-малки деца алтернативен метод вместо директно капки да се натопи един тампон
памучен и да се сложи първо в едната Само ноздра, искам после да в ти другата. кажа, че алтернативния не съм го използвала. При моите директно капах по една капка. И моя син понася, защото толкова го облегчава, че той вика, мамо, дай капките. Да. Между другото, нали знаеш за обущаря, дето ходи бос? Да. Преподавам го на курсисти, пиша. И във вас нямаш И в къщи не го практикувам. При което миналата година в курса, в който и ти участва, една курсистка, разказала съм го и на една от срещите ни на живо, тя казва, а това с розмарина как работи? И аз се засрамих, защото го преподавам, но не го бях използвала. И следващия път, когато се случи това вкъщи, вика, розмарина сега трябва да бъде включен. Не трябва да се прекалява цяла седмица, защото може лигавицата да се нарани, но за 2-3 дни капки ще ви помогнат и на вас, и на деца, и на възрастни. Брутално добро. Децата на колко години трябва да са, за да могат да почнат? Над 2 години, като там първо би го тествайте го на себе си, за да знаете какво е чувството. За да знаете какво ще изпита детето, когато сложите капката. И ако на вас не ви е приятно и се притеснявате, просто използвайте тампони в нослето. Имате ли проблеми с съня? Ако ми кажете, че не, няма да ви повярвам. Затова сега ще ви препоръчаме едно масло. Не масло, синергия, което синергия значи комбинация, нали така? Да. От масла, които са изключително добри и когато си го пуснете в стаята, първо, стаята е подготвена дори за романтични преживявания, повярвайте ми, толкова хубаво почва да мирише, че освен, че ти се иска да си легнеш, много бързо и заспиваш. Да, бързо заспиваш. А романтиката? А романтиката остава на заден план. Кажи сега какво има в Аз съм Сънчо синергия, както ти каза. Комбинация от етерични масла. Евкалипт, лавандула, мандарина, иланг и доста други. Тук има 15-тина със съставките. Иланга, например, е силно упояващ, седативен, както казват технически. Лавандулата също успокоява. А евкалипта, освен че успокоява в случая, той също много добре действа и на ниво пречистване, дихателна система, успокоява дишането, но и пречиства въздуха. Така че има малко ефекти 2 в 1, защото при малките деца, аз съм Сънчо, включваш го вечер и профилактиката, за която сме си говорили с тебе, е 2 часа дифузия и детето, тръгвайки на градина, спи спокойно, но също и каквото е донесло от градината или от училище, не се умножава нощем, а се занулява. Но що се отнася до съня, това, което аз препоръчвам винаги са 3 стъпки. Дифузия, вана за крака, отново в топла вода 4-5 капки. От аз съм Сънчо. Да. Може и ако нямате, може и лавандула. И след това масаж с, може 4-5 капки, разтворени в базово масло, бадем, масла са... зехтин, базовите масла, разтваряте етеричните масла. Каквото имаш. Зехтина е малко по-друг вискозитет и малко по-бавно попива. Бадема е универсален. А стъпалата са ни, през стъпалата много бързо стига до всички органови системи. Винаги, когато имаме проблем, без значение какъв е проблема, ако работим с стъпалата, масаж с конкретни етерични масла, ще има въздействие, защото също и много бързо от стъпалата навлизат в кръвопотока.